Не съм балансирана. Някои съм заклемявали като емоционално нестабилна дори. Идвам в повече на много хора. Понякога идвам в повече сама на себе си. Днес преминах през плач от яд и разочарование до плач от щастие. Не съм диагностицирана. Нямам проблем с хормоните. Аз съм емоционален човек. Обичам палитрата. Обичам превъртането от 0 до 180 и от А до Я. Обичам го повече, отколкото ме е срам да си призная. И бягам от себе си. А всъщност за това живея. Не, това не значи, че не обичам спокойно балансираното щастие. Но те моменти, които карат мозъка ми да се пръска на съставните си части, заради сливането с други човешки вселени, които чувъркат под коричката и я карат да се излива в алено сълзливи думи, които да достигат после до вас. Тея моменти, настръхващи, в които се гледаме в очите и не казваме нищо, защото знаем всичко, защото не смеем да кажем повече, за да не щупим деликатния баланс на взривоопасния миг, защото понечим ли ще взривим цялата вселена. Тея, в които крещи от екстаз, пляскам сърце, тея, в които съм си глътнала граматиката, заеквам, не знам коя съм, губя представа за време и пространство. Това е за мен животът. Към това се стремя, това ме изпълва и ме кара да се докосвам до други измерения. Не съм балансирана. Мога да бъда. Съм. Емоционално нестабилна, неразбрана и отхвърлена, като разумен кадър за един професионален организъм, от който продължавам да съм част. Преглътнала, но не и забравила болката. Емоционално нестабилна, но непрекъснато търсеща баланса между долу и горе, дъното и върха. Днес бях в чувство, ерго, бях щастлива. Чувствам, следователно съществувам. Да бъда или да не бъда. Неудобна за другите и за себе си, но изживявайки пълнокръвно. За един миг повече, отколкото другите могат да изживеят за цял един живот. Избирам смисъл и чувство да бъда.